Opa. Leko podmasene, baby. Чупихме на лама, кое е малко по-чисто. Сега че раздолно преди си го минаваме, но беше чиста пътечката там. Много мръснишко тук е. Удара беше тук на задницата. Ей, много хръсталясало бе. Кефи чак, чак кефи. Oh.
Тъмната пътичка, беби! Страхотно! Много изморяващ този път. Опа, обърках. Ще да объркам копченцата.
Какво си мислиш, бе? Ще са тръпнали, бе? Забил се в телефона, се прави, че нищо не вижда, ще го ипа в търтофела смотана. Все никой не вижда нищо. Къде рах, че там мръсне.